46 години след края на Втората световна война. Денят на Европа и Деня на победата се отбелязва днес. По традиция, военният парад в Москва демонстрира мощта на Руската федерация, а в Европа звучи одата на радостта. И тази година посрещаме днешния ден в ситуация на напрежение между Русия и Запада. Вицепрезидентът на Атлантическия клуб и бивш посланник в Съединените щати Елена Поптодорова е при нас. Добре дошли. Благодаря. Честит празник. Честит ден. И хубав анонс направихте с тази забавна история, която показва още веднъж колко специално и уютно място е Европа. И радост, че сме вътре. А дали и в момента е точно такава? Тя празнува, за да е силна и обединена. А такава ли е? И COVID-19, между другото, показа ли, че тя е точно това? Вижте, дайте да върнем малко лентата назад. В много кратък период от време, много малко на брой години, ние преживяхме финансова криза. Вече никой не говори за Грекзит. Остана някакси бързо затрупан от следващи събития. Мигрантската криза, която също ни се стовари доста неочаквано. Брекзит самият, който вече е на път да бъде преодолян и да бъдат сложени нови норми на отношения с Великобритания, без това да накърнява Европейския съюз или Европейския континент като цяло. И да, COVID. Вижте, в COVID се учим в движение, но по един много... Той даже не е особен начин, защото това сме го изпитвали и в други житейски обстоятелства. COVID както определи отново границите, географските граници на държавите, така и свърза много хората в Европа. И вече това е другия плюс на Европейския съюз. Мисли се как по-добра да бъде Европа. Чухме го и събеседник... Имаше надежди, да не е само пари, ако може, фондове и... Да, така е, да. Така е. Аз съжалявам, че у нас някакви се насложи тази представа за Европейския съюз. Може би беше най-лесно продаваема. Защото много апетитно изглежда така някой да ти изсипва на равни интервали някакви суми, за които не ти се търси особена сметка понякога даже. Но Европа е много повече от това. Европа е споделяне именно на тези защити. Хубаво, сега говорим за здравни защити, говорим за COVID-19. Даже Атлантическия клуб излезе с една инициатива за европейски здравен щит още миналата година. Спомняме се, даже сме я представили тук при нас. Да, точно така. Това следва европейската логика. Това не е някакво неземно откритие, но то посочи къде е пъти от тук на сетне пък. Тъй, че в Европа се случват... Да, случват се лоши неща, тежки неща, но Европа има своите механизми, своя инстинкт за оцеляване и за задържане заедно. Все още ли е толкова бавна, за колкото всички я критикуват? Все още ли не сме изцяло да се доверят държавите в нея една на друга? Госпожо Поптодорова, все още ли Европа страда от тези дефицити на доверие, а пък и на обща защита? Защото, знаете, общата отбрана продължава да бъде европейска фикция. Така е, така е. Бавна е, но тя е бавна, според мен, не толкова заради недоверие, въпреки че понякога и това се проявява, а по-скоро заради сложни процедури. И ако трябва да мислим за нещо в бъдеще, и не случайно сега върви конференцията за бъдеще Европа, когато са привлечени гражданите на Европейския съюз да участват, разбира се, много онлайн, това е новото поколение вече, което по друг начин общува. За това се води и тази конференция за бъдещето на Европа. Как най-добре да се огладят тези ръбове, тези неочаквани затруднения и препятствия, които да, възникват. Но аз може да съм романтик, европейски романтик, но ще кажа, че според мен не идва недоверието първо, а по-скоро усложнена процедура. И да, вероятно, има и такива национални дребнавости, да ги наречем, кой как е представен, докъде, равностойни ли са, да речем, квоти в подадена тема. Видяхме го и по отношение на ваксините. Но това са вътре в семейството проблеми в семейството и различия. Да, те са вътре в семейството и това дава добри перспективи. Откъде идва обединението обаче на държавите в Европа? Например, в момента така Русия всеобщото зло ли е и тя способна ли е да обедини държавите в Европейския съюз за общи действия и така за общо противопоставяне?
Знаете ли, мислих си назад във времето, как тръгна това разделение. То тръгва точно от двойния смисъл на днешната дата. И да, така е. Русия преживява и то с основание все още много горестно, много, много дълбоко и емоционално своите щети, цената, която самата Русия, не Съветския съюз, трябва да кажем, защото тук влизат и много други националности. Да не говорим, че всъщност най-напред е бомбардиран Киев, така започва войната. Но това е една тежка цена за една държава, за Съветския съюз. И съвсем обяснимо, че иска се още и още и много още десетилетия, макар и вече 76 години да са минали, да се поддържат и патоса, и остротата на цената, която е платена. Въпросът обаче е, че това е едно от упорито, хайде, щях да кажа отчаяно, но не ми се иска това да казвам, упорито вкопчване в минали събития, в минал героизъм, нека така да го наречем, в минали жертви. Това има своето значение, има своята роля. Жертви, които те очевидно не могат да прежалят. Да покажем обаче парада от днес. Но вие казвате, че това е причината. Това, че Русия вижте, не може как се формира Европейския съюз. Да. Той се формира на база, нека да гледаме наистина картина, ако ни дадат. Казах, ще ни дадат. Ако решат да ни дадат. Но това, което се случва в 50-та година с декларацията на Шуман, то е ориентирано как Европа да живее по-добре заедно от там насетне. Като вече войната е останала зад гърба й. Русия трябва да остави войната в някакъв смисъл в историята, зад гърба й. Защото това пренасене на тази болезненост, на тази свръхчувствителност, това усещане, че едва ли не всеки наоколо е враг или най-малкото подозрителен, това пречи, тежко пречи на едно друго общуване на Европа с самата Русия и на Русия вече с самата Европа. Искате ли да видим малка атмосфера? Искам. Само от парада? Да. Ще трябва да замълчим за кратко сега. Красной площади государственный флаг Российской Федерации и штурмовой флаг 150-й Идрицкой стрелковой дивизии, ставшей главным символом победы. И така тези паради, които гледаме и наблюдаваме всяка година и броим броя на официалните лица, които присъстват или не, сега заради COVID-19 това не го правиме поне. Обаче, хората си зададат въпроса, по какъв друг начин толкова огромна територия може да бъде запазена, ако ти не поддържаш жив именно този дух, който в редица европейски държави, между другото, не съществува дори у нас. Ако някой ни покаже парад, погледне така, добре, имаме два самолета, всичко е наред. Пусни другия канал. Вижте, така не е такава, точно така, не така се е формирала новата история на България, пък и на другите държави. При Съветския съюз и съответно Русия, това е висшата стойност, висшата добродетел. Националният суверенитет там се вижда по друг начин, тълкува се по друг начин. Той трябва да бъде отбраняван, той трябва да бъде защитаван, да. Не споделян. А Европа е идеята на споделянето. И затова виждате историята с камъка колко беше симпатична. Ми те го преместиха на едни 200 метра, не, или беше при 200 години камъка, няма значение, но 200 имаше в информацията. Сега ще го върнат пак с още 200, но това ще е в духа на общото живеене. Русия не може да възпита в себе си, и пак, както казвам Русия, аз имам предвид Съветския съюз, защото, пак казвам, тези събития, те обхващат много други националности. Не може така лесно да култивира в себе си усещане за общо живеене. И това, според мен, ще бележи за години напред различията. Но вижте, не бива да драматизираме. Просто трябва да приемем фактите такива, каквито са. Аз ви казах преди да влезем в ефир колко ми хареса анонса на изток от Рая и на запад от Русия. Помислете само колко различно изглеждаше студената война, защото сега отново предупреждение, че може би навлизаме в друга фаза или нова студена война. Нищо не се повтаря в историята, така че можем само да използваме като работно наименование студена война днес. Но вижте колко различно изглеждаше тя от западната страна и от източната страна. Ние сме живели източната студена война. На изток от Рая.
А Западната студена война изглеждаше по различен начин. Да, имаше го усещането, че отсреща стои противник, но това не попречи на развитието, на свободното развитие на нациите вътре. И сега, ако позволите такъв някакъв афоризъм, да видим пък как изглежда, когато ние сме от западната страна. То няма да е същото, пак казвам. Но без съмнение трудностите в комуникацията с Русия просто ще продължат. Аз ще дам един пример и ще използвам тук малка реклама, не е търговска, затова с чисто сърце я правя. Във вторник, например, Атлантическия клуб прави една първа публична проява, конференция на тема Трите морета. България е домакин на инициативата Три морета. Нова сравнително, но тя има за цел именно да намали различията и то като свързаност, като дигиталност, като инфраструктура на тази източна част, на изток от рая, с останалата част от Европейския съюз. Ето това, за което започнахте вие разговора. Как да се намалят различия, как да се стане по-гладко това съвместно живеене, което е свързано, разбира се, и с конкретни условия на живот. Така че ние правим тази конференция, за да се опитаме да малко да поставим в публичното внимание, в публичния дебат, публичния разговор, значението на тази дълга програма, 12 държави от бившата Централна и Източна Европа, които ще се стремят да постигнат по-добра свързаност помежду си и съответно с останалата част от Европейския съюз, от Европейския континент. Само свързаност помежду си, знаете, тук е въпроса, или да се свържат помежду си, за да ограничат Русия? Ето това, не случайно дадох този пример. Какво значи да ограничат Русия? Русия, и това е една от причините, поради която няма да видим същата студена война. И въобще не студена война, друг вид противопоставяне ще. Разликата е в това, че Русия вече е навлязла икономически в отношения, търговски, икономически с всички държави, които са така, и в Европейския съюз, и отвъд. Тоест там вече има други интереси, по-сериозни, по-дълбоки интереси. И аз смятам, че в даден момент, в бъдещето, дано да е по-близкото бъдеще, не по-далечното, този интерес в крайна сметка ще надделее. Защото и в Русия се раждат милениуми и зет поколения и именно там е бъдещето. Така че... Какъв вид сблъсък очаквате да се случи? Казвате, няма да е типичната студена война. Очаквате ли да се стигне обаче до реални военни действия? Например, на територията на Украина за конфликта сме говорили многократно, особено... Да. Донбас. Очаквате ли да се стигне до такова развитие на нещата? Не би трябвало да го изключваме, ако Русия реши да предприеме същите действия, които предприе към Крим. По-сложно ще, разбира се, с Донбас, защото Украина ще се защищава. И защото вече имаме ясно заявена воля на, ще кажа, на съюзниците от НАТО, просто защото това е формата, но аз тук говоря за Европа и за Съединените щати. Не толкова в тесния формат на НАТО. Заявена готовност Украина да бъде подкрепена, да бъде защитена в отстояване на своята териториална цялост и суверенитет. Може да значи, ще имат разнения. Нека да кажа. Тия руски паспорти не случайно се раздават в двете области. Значи ще имат постоянно дразнение. Това, вероятно, Русия ще се опита да го остави като такъв замразен конфликт, какъвто виждаме и в Грузия, и по отношение на Молдова. И да, очевидно, по този начин ще трябва да живеят двете страни, двете половини. И ако това взимаме като белег за нова студена война, може би това би било последицата. Но за мен са по-тревожни другите проявления на тази невидима война, която е хибридна, която е кибератаки. И то е отново от тази непреодолима тревога, според мен, в Русия, че тя е заобиколена от недоброжелатели и затова тя трябва да влезе навътре, трябва да пробие системи, трябва да пробие други разузнавания. А това е
Това е тревожно. И това ще ни се търси. Ние казваме, че просто спазват договорите след края на Втората световна война и се опитват териториите около нея така да бъдат буферни и да не са на едната или на другата страна във военно отношение. Но въпрос на различни трактовки, знаем. Въпрос на различни трактовки. Кой как чете? Така е, права сте, но история. Едно е ясно. Европа няма интерес от остър сблъсък и не, тя не го е търсила никога. И даже много пъти, аз със съжаление констатирам известна наивност, малко така романтично очакване, че може би все пак ще може да се стъпи на тези добродетели, не искам да ги наричам вече ценности, но добродетели ги наричам на международното общуване, които излага именно Шуман в своята декларация от 9 май 50-та година, когато става дума за общ просперитет, за общо живеене, за солидарност, за единство в името на по-добро живеене на всички, които са в... И да може да се случи чудесен финал на нашия разговор. Които всички, които обитават на европейския континент. Благодаря ви много, Елена Поп Тодорова.